Здравейте, аз съм Елица Тодорова. За мен е удоволствие да призова всички шофьори да бъдат внимателни, разумни и добри зад волана. Защото движейки се по улиците, шофирайки своите коли, освен самите себе си, се грижиме и за тези около нас. Трябва да бъдем внимателни за безопасността и на тези около нас. Нека да бъдем добри, внимателни шофьори, да караме по-европейски, да не свириме за щяло и за щяло на клаксоните, а само